ходим на кафета, ще излизаме, ще идем кебабчета, ще идем кюфтенца, ще пием и така нататък. Обаче... Обаче... Той е най-хубавия вариант, между другото. Той е най-хубавия вариант, защото сега, ако отида при някой проститутка, няма смисъл, той е супер издържан и тъпа. Борислава, ако може да напишеш нещо на моето момиче, Содорана, или да дойдеш в канала ми, в момента се събрави много хора, ако искаш да гледаш, какво пише, както решиш това работа, така е. Ами ще пием, зависи тя кой иска. Може да се почерпим по някакъв вид алкохол. Може и кафенци да пием. Може и други неща. Фрапета и така нататък. Най-различни неща. Питията най-различни. Шейкови, сокови и така нататък. Също така много обичам да се разкарам. Значи с момичето ще ходим по романтични, екзотични места. Ще натискам, ще кушкам. И чак накрая ще я мъжкам. Значи от тези всички неща, чак накрая ще я мъжкам. Фактически, искам да кажа. Значи първо тия романтични неща, после другите. Гушкани, целувани и чак накрая основно. Която иска да се позаинтересува за мен, да ми пише на профила. Ама ти си малка. Ти можеш само да си говори. Аничка, ма толкова си сладка като баничка, бе. Аничка. Аничка, ти между другото, ти не си ме виждала в такава светлина в момента. Си ме виждала в светлината, дето принцип не говоря. Обаче, Аничка, аз съм ти казал нещо на тебе. Надявам се ме разбра. Нищо лично, казвам, само да знаеш. Аз си падам по сериозни момичета, тук да го знаете. Тук да го знаете, падам си по разбрани. Падам си по разбрани сериозни момичета, които да ми направят кефа, да ми стане хубаво и в същото време ми техния кеф ще направят. То с къде остана е? Дай малко сега. Сега ще това.